Здравейте! Днес ще ви изготвя нещо солено. Простичко е, но пък е много ефектно. Може да го наречем вулкан от пилешко месо и кайма. За тази рецепта ще ни трябват пилешко филе или бяло месо. Може и бонфилета, както предпочитате. Картофено пюре, приготвено както вие го обичате, и кайма за кюфтета. Подправена е с лук, с магданоз, малко кимьон, малко чубрица, сол, малко пипер и една филийка хляб. След като нарежете месото на ивички, подправяте с подправките. Те не са задължителни, всеки както му е вкусно. Аз слагам куркума, малко сол, малко червен пипер и малко бял пипер. Хубаво умесваме пилешките късчета с подправките да поемат от всякъде и ги задушаваме в тиган с малко зехтин. Сипваме зехтин в нагорещения тиган и сипваме пилешкото месо да се задуши. Разбъркваме пилешкото месо, за да не залепне. И след това похлупвате с капак, за да се задуши. Пилешкото месо пуска водичка, затова не е необходимо да досипвате допълнителна, когато го задушавате. Просто го оставяте да се изпари, след като е станало почти готово. Картофеното пюре съм го приготвила с малко мляко, едно яйце, сол и малко индийско орехче. Пилешкото месо вече е готово. Изсипваме го, за да може да изстине, а ние през това време може да си приготвим киселите краставички, които ще ни трябват малко по-късно. Нарязваме ги на 4. Сега може да пристъпим към сглобяването на вулкана. Пилешкото месо и картофеното пюре, което ще играе ролята на лепило. С тях си оформяме нещо като кратер. И тъй като нашето ястие е вулкан, трябва да си има кратер. И затова с помощта на пръстите оформяме малка дупчица, която ще поставим след това една свещичка. След като сме оформили вече нашия вулкан, е време да го наредим с киселите краставички. Ако, разбира се, не обичате чак толкова много кисели краставички, може да ги замените с парченца кашкавал, също става много вкусно. Наредили с киселите краставички, може да пристъпим към последната стъпка и това е замесването с каймата. И започвате пак по същия начин, както с картофеното пюре, от всички страни на вулкана хубаво да замазвате. След като замажем хубаво с кайма от всички страни, ще сложим нашия вулкан да се пече в предварително загрята форма на около 180-200 градуса. Ако видите, че прегаря върха малко по-бързо от останалата част, може да си направите един конус от домакинско фолио и да го покриете, за да може да се сготви хубаво цялото месо. За да сте сигурни, че кратера ще остане достатъчно голям, за да сложите вътре свещичката, взимате долната част на една чайна свещ, изваждате восъчната част и я увивате в домакинско фолио, което слагате в кратера на вулкана и така печете. Кратера вече е готов, може да го сложим да се пече. Предварително загряваме фурната на 180-200 градуса и го слагаме да се пече. За представянето на ястието е хубаво да направим малко по-интересна украса. След като е вулкан, е хубаво да направим и едни дръвчета, които ще са в подножието на вулкана. Затова взимаме малко от киселите краставички и
няколко стръка магданос, които ще представляват нашите дръвчета. Разрязваме киселите краставички. Правим дупчица в тях. Вече е готов, изпечен. Може да махнем свещичката. Разопаковаме фолиото и оставяме малко да изстине самата формичка, защото ако сложим веднага останалата част от свеща, ще се разтопи много бързо. А през това време може да си украсим нашия вулкан. Слагаме малко дръвчета. Ще използваме лютеница, която ще играе ролята на лава. Ако на вашия вулкан са се получили такива пукнатини, както тук имам аз, една по-малка и една по-голяма, съвсем успешно може да ги прикриете с лютеницата. Започвам да правя лавата. Лютеницата може да я замените с кетчуп. След като хубаво разпределите лавата, така че на вас да ви харесва как изглежда, слагаме свещичката в центъра и може да я запалим. И така нашия вулкан е готов за поднасяне. Надявам се, че тази рецепта ще ви хареса. Необходими продукти за приготвяне на вулкан от пилешко: 300 г пилешко филе, 300 г картофено пюре, 2-3 броя кисели краставички, 300 г кайма, 1 глава лук, 1 чайна лъжица кимион, черен пипер, магданос, кетчуп за украса.